Приятели, преди да започнем този драфт, искам само да ви кажа, че утре и други ден, именно събота и неделя, 12 и 13 май сме в София. На вашето внимание излиза и адреса, къде ще се състои самото събитие. Аз, Уики и Цака ще сме там. Ще бъде много яко. Купата на Coca-Cola 2018 продължава. Нямам търпение да се видя и с вас в София. До момента беше наистина велико преживяването. Утре и други ден, както казах, сме в София. Аз, Уики и Цака, елате си бием дуспички, да си бием прек свободни, да се снимаме, да си поговорим. И така, очакваме ви. Бъдете там. И бял Дунав се вълнува, весело шуми, и Радецки гордо бува. Дойде време за поредното драфт видео. Какво се случва тези дни? Много драфт видео. Нека това да събере 1000 харесвания. Надявам се да сте ме разбрали къде сме. Утре и други ден, именно събота и неделя, ще бъде много яко. Очаквам ви там. Разбира се, време за поредното драфт видео. Дали ще успеем днес отново да направим супер драматичен драфт? Направо вече не знам какво се случва. Така. Време. Влизам с 15 000. Имам възможност да играя отново с 4-4-2 холдинг. Имам и с 4-3-3 възможност. Хора, какво да ви кажа сега за тази схема 4-3-3? Аре ще вземе нея, защото миналия път играхме с 4-4-2, не мога всеки път да играме с 4-4-2, така че 4-3-3 холдинг, не е лоша схемичката. Малко не съм свикнал до там да играя с крила, но тук определено ще взема Руи Кошта. Определено тук ще взема Руи Кошта. Тук имаме добър избор. Ама над ли какво? Аз ще взема Джини Вайнодум. Ян Криховяк. Или Гранит. Ян Криховяк взимам. Не бе, не е лош драфт. Почвам от повод към защитата, че да ни се получат малко нещата в тази защита, защото както винаги Крис Молинг. Окей, аз съм окей с Крис Молинг. Ще го вземем него. Да видим следващия. Върджил Ван Дайх. Ами ще вземем Ван Дайх. Нямам избор. Абе не е чак толкова зле драфчето. Бъртранд. Добре. Майко, не му повярвам, че за първ път ще направим горе-долу окей кемистри. Майко ми, това не е истина. What? Добре, съгласен съм. Да видим първа вратара. Дали това ще бъде Дехия? Петър Чех. Много окей отборче за момента, приятели. Тук трябва да ни се падне примерно Азар. Санчес 9-2 или Обамяк 91. Знаете ли какво? Аз взема Обамяк 91. Да видим централен нападател на този отбор. Много ми е интересно да видим кой ще бъде. Анди Керо. Взимам Керо. И го слагам за кемистрито. Нямаме избор. Майко, Хари Кейн 96. Слагаме Хари Кейн. Не, отбора няма да е никак лош, между другото. Доста балансиран състав ще стане. Продължаваме с окей изборите. Лемар не ме кефи. Ще взема Караско. Тук ще взема Толисо. Защото Толисо е много добър. Кевин Деброн е 96. Тук вече скандализираме. Нямаме окей дефанзивен халф. Но Вайнодум... Абе, ще пробваме с Вайнодум. Просто Вайнодум е много по-бърз. Вижте, 65-81 пейс. Отбора не е лош за момента. Искам някой дефанзивен халф. Примерно икона някаква. Майко! Не, Бел не ни трябва. Не, Бел ни трябва. Ние имаме вратар, ама Дехея. Взема Дехея. Взема Дехея, Бел може да иде отдясно. И сега няма ни спадне до края никой отдясно, нали? Както винаги. Фабиньо е окей дефанзивен халф, така че го взема... Взема Хъмъл, сайде. Тук вече скандализирахме. Въпросът с повишена трудност. Найнголън като дефанзивен халф или Меси отдясно. Знаете ли какво ще направя? Аз ще взема Найнголън. Защото това ще ни е единственият добър вариант за халвата линия като защита. Според мен ще ни се падне някой окей крило, не Марес. Но да се надяваме. Айде нещо, почнаха силверите. 188 драфт. Не бе, имаме карти, които са добри. Обамеянг не е за крило, по принцип. Де факто ние нямаме крило. Имаме упомърчаваща халва линия и по мое мнение ще е много добре да вкараме на мястото на Вайнодум да влезе нашия човек. Да влезе Найнголън. Просто нямаме избор. Прекрасен състав има този пич. Просто има прекрасен състав. Центрирана топка. Много опасно. Може тук Йордан Лечков да открие резултата. Двойно. Един на едно, момчета, не ви чувам. Пасте към Кевин Дебройне отново. Много добре се обръща Кевин Дебройне. Просто нямам думи за тази карта. Ставам и си тръгвам. Чао. Пасте към Обамеянг. Той добре центрира. Данчо Лечков! Майко ми, тук трябваше да наполнеш Данчо Лечков да вкара. Браво. Ма, бързичък е. Хари Кейн! Безкомпромисен. Няма какво да стане. Браво на Обамеянг. Страхотен рейд.
Коста! Край на матча! Официалният край! Не, Обамянг тук свърши работа, браво! Това вече трябва да рече, които. Страхотен състав, страхотна схема на игра. Просто уникални външни халфове, CM и лев и десен. Просто те момчета като кажат и че аз няма да мога да мина изобщо с Марес оттам. Това Уокър е нереален. Уокър! Вие ми кажете нормално ли е това? Майка, тоя контрол къде има тоя Обамеянг, бе. Главно на скоростта му разчитам. А, майко! Това нереално е, хора. Това е тази скорост, бе. Наистина е много бърз, признавам си. Това е край на матч просто. Аз нямам думи за какво стана на просто матч и този драфт. Браво на Рик още, човек. Майко Тони щуки, браво, мале Тони вкарал. Тони, не знам какво стана тук. Много смешен гол. Как мога да съм толкова слаб? Погледайте какво правя, 5 пъти се вредих на шпагат. 1, 2 пъти. Ужасен. Не че нашия Слокър беше много готин. Ама не, наистина тук може да го спра много по-лесно, аз малко се поизлигавих, съжалявам. Само това да ни изиграва лош шега, че няма да е много леко. Кейн. Какви лоши шеги, бе! Какви лоши шеги ще ни изиграва, бе! Ще ни изиграва лоши шеги! Clinical финишери. Той пичим един удар. 37% владение на топката с схема, която по принцип се предполага, че той трябва да владее центъра и да владее супер добре топката. Време е да се изправим срещу Del Piero 92. Деко! Уокър! Майко, този отбор е страхотен. Път май паднахме срещу нея. Ужас. Браво на Дехия. И това пак ще бъде ли гол това? Браво, Дехия! Добре, че този път не пусна най-елементарния гол в кариерата ти. Браво, момче! Е, това е Киелини, човек. И какво като Киелини? Лечков! Гол! Ама не с глава! Мале, очаквай тук Обамеянг се хвърли с глава. Защо не се хвърли с глава, пич? Защо не се хвърли с глава да стане Данчо Лечков? Аз тъкам пира Емерик Обамеянг. Обамеянг! 2-0! Ето че човека от Габон! От Габон ли беше? Виж, че беше от Габон. Момчето от Габон за пореден път доказва, че е добър футболист и наистина тук го доказа. Ужасна грешка. Скандална грешка. Ужасна грешка, момчета. Просто много съм недоволен от тази грешка. Но това дали ще бъде гол за Де Бройне? Точно така, връщаме си го бързо гол. Той не внимава. Топи ще внимава. Просто цъкнах я с Де Бройне. Де Бройне притича целият терен. А, майко, къде е левия ни бег, бе? Това е Бъртранд. Добре, че той пропусна. Леле. Опасен тренер. Ура, Караско! О, какъв гол! Страхотно изпълнение! Каква красота, момчета! Браво! Дали на финал ще бъдем разгромени? Пак ли такъв отбор, бе? Това е ужасно, бе, хора. Не, наистина ще ми е много трудно сега с този отбор. Това е гол. Изпусна го тук, изпусна го. Страхотно, браво. Много красив гол, браво, момче. Що ми дабваш, бе? Ти си много зле, мен. Най-голямото нещо, най-лошото нещо е да играете с супер-мега атакуваща схема, а именно 4-3-3, също играч, който знае какво става. Да ти кажа ли аз нещо? Ето ти го на тебе тогава. Айде. Ще се видим на финал. Атакуваш дефанзивен. Пак става и за дефанзива. Ето го гола. И какво да направя? Бавни, тромави. Смолинг, ето пак дабва. Нямам избор. Това е положението. Но че играем окей футбол според мен. Ето го гола. Браво. Наистина, в атака сме много добре. В атака много добре се разбират нещата. Комуникацията, всичко бам, цак, всичко се получава. Не грешиме подавания. 2-2. И отново драмата е пълна на стадион Фаро, нали? Отново ще видим драматичен финал. Знаете ли кое ме кефи мене? Ние си разцъкваме с Марес. Нищо не ни пречи, разбирате ли? Лакукарача, бандата от Русе и разбира се, Руи Кошта не знае какво се става. Не знае какво се случва, бате Руи Кошта. Браво, бе, Кошта! Браво, бе, Кошта! Руи Кошта бележи! Бате, това ще бъде скандално! Това ще да бъде неморално, разбирате ли, ако това беше гол. Стига с тия глупости, ето го гола, за жалост. Ето го гола. Аре, бе! А, майко, Тунтер Штеген му извади матча! Айде, бе! Браво, бе! Браво, бе, на кой ще дабваш, бе? Отново драмата е пълна на стадион Фаро в Констанца. Още от времето на Максимир, когато момчетата на Персиан Петров успяха да спечелят финала предишния път и сега отново бе още ми вкара гол за жалост.
Майко Ван Дайк не знае как взима тия топки просто, разбирате ли? Здравни десната ми, че е много грозно. Че е много тъпо, това е гол. Айде да хия! Добре, добре, добре. Сигурно. Край на матча! Край на матча, свири край бе! Това са 2 минути от половин час бе! Свири край бе! Престъпник! Браво бе, Дехия! Колко време е това продължение, бей! Аре, свири край бе! Колко време играем бе! Ти стия колко може, бей! Направо превъртех този матч. И пак не свири край! И пак не свири край! Чисти тази топка, бе! Майко, той накрая свири край. Майко, това не е зле. Премиум гол от Плеер си 2, 2 гол от пака, бе. Фот, не е зле. Да видим от премиум паковете какво ще се паде. Нищо. Тук няма има един борт. Има един борт, той ще е примерно... Мерзакера Лола, например. Няма да има и борт, да. Ето, почва се. Какво коментирам? Ах ти мъката беше за този драфт и пак няма да ни се падне нищо. Дани Роуз, окей. Окей. Поне сега ще продаваме яко играчи и тук пак няма да има борт. Това беше от това видео, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Надявам се да ви е било приятно. Да, отново. Какво коментирам? Това просто е ненормално. Ние вчера изкарахме повече пари от... Погледайте какви футболисти се падат. Те се падат, буквално се падат. 72 овералови и рея, рибата. Това, не, това просто е аморално. Разбирате ли? Това беше този драфт, надявам се драфт да ви е харесал, страхотен драфт се получи отново, пак го спечелихме, просто топа на Европа сме. Браво момчета! Чао и се чуваме в следващото видео.